Здравейте, тук ще ви покажа как да се направите бутал. Ще ви трябва камък, редстоун, едно желязо и дърво. Влизате в работната маса и слагате отгоре дърво. Тук, тук и тук. После слагате камъка тук, тук и тук. Не обърках. Тук не. И тук по средата това метала и отдолу под него редстоуна се получава бутал. И това беше от мен.